гледка към западна България, към Софийските полета, от тук виждам, че има мъгла. Далечината даже виждам Витоша планина. В София мъглата не се дига със седмици понякога. Град негоден за живота е това за мен. Айде и още една просторна гледка, но този път на изток, към траверса между Копена и Ботев. Виждате на Копац 1, това е връх Копена. Бялата пустиня. 2166 метра надморска. В най-лютите зими тази къщичка е изцяло затрупана. Вътре има провизии, може да останете. Идеално е за спане. Сложили са изолация, като гледам. Одеяла. Ами това е 10 км от Сопот до тук, средно към високо натоварващ преход, особено зимно, бъдете подготвени. До тук може да се изкачите от северна България, през Хижа Амбарица и тук. Другия вариант е Сопот, третия вариант е Левски град, по-известен като Карлово. Големи стръмни птици тук. Всичко това трябва да катерите с колело, ако тръгвате на кон или не, така че колездачите мислете му. А тук поне може да се бута към върха Барица.